От днес, 14 май, започва приемът на заявление за летен отдих в град Приморско, финансиран от община Ботевград. Заявленията по образец ще се приемат от 8:30 до 12:30 часа и от 13:30 до 17:30 часа в информационния център на партерния етаж в административната сграда. Крайният срок е 5 юни включително. На разноски на общината ще летуват ученици и млади семейства през месеците юни, юли и август. Семействата, които желаят да кандидатстват, трябва да представят за справка лична карта и акт за раждане на децата. Необходимо е да бъдат изпълнени и следните условия за ползване на карта, а именно семействата да са с деца до 10 годишна възраст, родителите да са на възраст до 35 години, семействата да имат постоянен адрес на територията на община Ботевград. Комисия, определена с заповед на кмета на общината, ще класира кандидатите. Избраният след проведена обществена поръчка отново е хотел Шурелови. Миналата година в него летуваха деца от всички учебни заведения и млади семейства. Тази година отново изгодната ценова оферта в съчетание с чудесните условия ще предложат на ботевградчани желаната почивка. Разликата от миналата година, че тази година мисля сме дали 2 пъти повече бройки за такива летуващи млади семейства, които общината ще поеме разходите им за хотел и така нататък на Българското Черноморие. Сега имаме решение, че ако примерно толкова млади семейства не се яват, защото мисля тази година са 100 или 120 млади семейства сме дали възможност да почиват на Българското Черноморие, ако не се яват 100-120 млади семейства, тогава сме взели решение тези места да бъдат попълнени или от спортисти, танцори, самодейци, включително и от хора, които работят в бюджетните организации на територията на общината, примерно на община, детски градини, училища общински, говоря за служители. Така че живота и здраве да има хубаво време. Иначе ние средствата сме осигурили. Мисля, че даже при ден-два говориха за транспорта, как ще става специално за учениците. Това. За учениците е поет изцяло разходът по престой, храна и транспорт от община Ботевград. Семействата ще покриват транспортните си разходи. Нощувките са грижа на общината, както и храната за децата. Строителните дейности на пречиствателната станция за отпадни води вече са на финален етап. За да довърши съоръжението, община Ботевград ще търси банков заем. Независимо, че имаме спрямо финансиране за изясняване още на много неща, които ги изясняваме вече в продължение на 1 година и сега не можем да ги изясним. Финансови неща с Министерството на околната среда и водите, въпреки че за мен те са изяснени. Казвам, за мен те са изяснени, тъй като тази корекция, която беше наложена, е чисто по субективна причина. Чисто по субективна причина просто. Темповете на развитие в община Ботевград пречат на някои политици. Но в края на краищата ние по законов съдебен път ще си търсим това, което сме подписали в договори, което сме се ангажирали да го изпълним. Щом като ние сме се ангажирали да го изпълним, трябва и от среща страна да го изпълним. Но това не ни пречи. Даже днес, след обед или утре, господин Андреев, който ме замества в момента, докато съм в отпуск по болест, е предприел съответните мерки. Мисля, че от банката ще се тегли един заем около 700 000 лева, с който да се разплатят свършени до момента неща от фирмата изпълнител, за да може да не подпираме фирмата изпълнител, тъй като тя е в много напреднала фаза фирмата изпълнител, некъде около 95-68% станцията е готова, за да може някъде след, може би, края на юни, станцията като строително-монтажни работи да е изцяло готова, да може юли-август да започнат пробни изпитания, достигане на нейните, така да се каже, капацитетни възможности по отношение самият микробиологичен процес, който трябва станцията да гарантира преди въвеждането и в експлоатация на отведените отпадни води към нея. И живота и здраве, според нас, има реални шансове някъде около 10 септември станцията да бъде преключена и да бъде открита.
Ако може би ще зададете въпроса ми, ако до тогава не се решат финансовите проблеми с Министерството на околната среда и водите. Вижте какво. Преди сме имали също такива моменти и по други проекти, когато сме имали препани камък. Сме се умявали и сме го решавали въпроса. Ние сме го коментирали тук въпроса многократно и в Общинския съвет. Ще се търсят банкови заеми, собствени средства. Но станцията така, че ще бъде довършена и ще бъде въведена в експлоатация, тъй като пускането на тази станция, въвеждането в експлоатация, в редовна експлоатация е изключително важно за цялостната екологична обстановка на община Ботевград. До сега е в продължение на много години, може би повече от 20 години. Всички реки, като вземеш река Кълница, оттам река Бебреш и така нататък, са замърсявани с всички отпадни води, които излизат от Ботевград, от Зелин, от Врачеш, от Трудовец. Това не може да продължава повече така, особено когато имаме претенции да бъдем европейска община и европейски град. Така че това трябва да го довършим. Ние сме го обещали на хората и ще го изпълним до края на този мандат. По проекта за изграждане на пречиствателна станция за отпадни води се положи канализационна мрежа във вилна зона Зелин. Предстои възстановяване на тези улици. От тези средства, които ви казах при малко, че господин Андреев, който ме замества в момента, трябва да преведе от общината днес или утре към фирмата, която изпълнява пречиствателната станция за отпадни води, тъй като проекта, който е на Зелин, където сменихме и изградихме, не сменихме, а по-точно изградихме тази година и миналата година битова канализация на близо 27 улици, е към проекта на пречиствателната станция. В това разплащане, което ще мине днес или утре, е предвидено да се започне с една част от тези средства, мисля, по 200 или 300 хиляди лева, да започне да се възстановяват и част от улиците, по които има изградена нова битова канализация. Ще започнат и ще се възстановят при всичко онези улици, които се вижда, че поне 90% са олегнали, вече не пропадат, тъй като вижте, няма смисъл да асфалтираме улици, които днес ги асфалтираме, а те продължават да олегат утре и други ден. И всеки после с основание задава въпроса защо харчим парите, въпреки че сега всеки казва, кога ще ни възстановите улиците, не можем да минаваме с коли и така нататък. И правилно поставят хората въпроса, защото преди поставяха въпроса, а кога ще имаме битова канализация? Но не, кога ще има ли битова канализация? Ето вече битовата канализация стана факт на Зелин. Зелин целият канализиран. Кой си мисли, че Зелин ще бъде целият канализиран? Кой се предполага това нещо? Когато започва като кмет през 2003 година, половината Зелин нямаше вода. После направихме така, че вече в целия Зелин има вода. Дали от язовира, или от Ечемишка, или от Студенско водохващане, от целия Зелин има вода. Ето, направихме битовата канализация. По улици, тази и миналата година превзехме последните 27 улици. И така е. Нали знаете, че у нас поговорка, която казва, че ядното идва с апетит. Като сме направили водопровод, като сме направили канализацията, трябва да възстановяваме улиците. Но аз мисля, че пък и гражданите не само, че проявяват търпение, за което им благодаря, но пък и те самите са убедени, че по-добре една улица хубаво да олегне и тогава да я асфалтираме, а не днес да похарчиме 50, 60 или 100 хиляди лева за асфалт и утре тя да каже така и все едно, че нищо не сме направили. Но първите улици, които са добре олегнали и поне що бъде добре олегнали, ще започнат да се възстановят тук в рамките на тия дни. Даже коментирахме, които ще бъдат първите улици. Може би първата улица ще бъде тази, която главната в ляво, която влиза в Зелин, към сливите, към масива от сливи, където оттам се започна канализацията, последната канализация. От нея ще завиеме горе в югоизточна посока и ще бъде възстановена тази улица, която е в горния югоизточен край на Зелин, успорно на магистралата. След това има две преки и така. Не ги знам по номера точно, които са в момента, защото там са през всичко номерирани. Улица 7, улица 8, улица 10. Да не ви подведа вас и зрителите, но в следващите седмица-две ще започне там да се възстановяват улици. Ние само при няколко места възстановихме
2 улици. Сега сигурно още 3-4 улици ще бъдат възстановени, може и повече. Така че работим си. Работа има и не само за цял проект, но и за следващия, и за последващия, и още последващия мандат. Така че живот и здраве. Важното е да сме живи и здрави. И да имаме желание за работа. В момента се довършва проекта, който беше за изработването на така наречен интегриран план на общината. Мисля, че нещата са на приключване вече почти на 100%. И в момента работим по проекта, който сме спечелили през Министерството на земеделието, фонд земеделие. 3 нови пречиствателни станции, които се изграждат в селата Гурково, Радотина и Скравена, и подмяната на 21 км водопроводна мрежа, от които мисля, че беха около километри и половина в Литаково. Водопроводът вече е подменен. Това е по главната улица. Мисля, че е възстановена и улицата, преасфалтирана. Водопровод вътрешен, обиколен в Новачене, който е пак някъде около 1500 метра, мисля. Подменена е, включително е и възстановена и улицата, цялата преасфалтирана. И в Скравена, където са повече от 11 000 метра водопроводна мрежа се сменява, сигурно повече от 10 улици. Една част даже от улиците вече са възстановени. Водопроводът е подменен, даже в Скравена, доколкото знам от няколко дена, не съществува, може би, вече проблема с спиране, пускане и така нататък на водата за хората, тъй като в момента на изграждането на водопровода нямаше начин да се избегнат такива неприятни моменти, спиране, пускане вода и така нататък, но получаваме информация вече от няколко места, че вече водата се е нормализирала подаването в Скравена, нещо повече, с сериозно налягане, с сериозен дебит. Даже на 2 пъти, на 3 пъти съм ходил в Скравена, виждам, че има възстановени вече 3-4-5 улици, изцяло преасфалтирани. Тази седмица и другата ще продължат по възстановяване на улици при всичко и довършване на пречиствателните станции. Между другото, пречиствателните станции са монтирани. Видях ги почти в готов вид. Ходих на место в Радотин и в Гурково и в Скравена. Мисля, че вчера в Скравена монтираха втория модул. Така че живота и здравето до края на месеца трябва да се предадат въпросите обекти с акт 15 или 16 и живота и здраве през месец юни да бъдат открити. Независимо, че съм в отпуск по болест, тъй като в момента възстановяваме една сериозна травма, дископатия. Болешките на кмета не са чак толкова секретни от широката публичност, защото всякакъв слух може да се пусне, камо ли не, че кмета заболял от тебе, какво си от тебе, че то си кмета не е непоправимо болен, напротив. Страдам от дископатия, но не съм единствения, който страда от дископатия. В момента се възстановявам, правя рехабилитации с минерална вода, живот и здраве. Особено с предстоящите мероприятия, които ще се случват есента, което трябва да бъде с напълно възстановена всякаква система, така че ако спечели отново изборите, да може 4 години да бъде пълноценен кмет и да изпълнява очакванията на тези, които евентуално които може да го изберат отново. Кметът на общината по собствено желание прекрати членството си в политическа партия ГЕРБ. Премиерът Бойко Борисов, лидер на партията, в телевизионно интервю обяви, че партията няма да подкрепи Георги Георгиев на местните избори на есен. Първо, не го приемам като някакъв личен проблем, нито като някаква лична трагедия. Това, че, видите ли, господин Борисов е направил, аз не съм гледал това изказване, но ми го предадоха. А след това и на запис ми го показаха в интернета, че политическа партия ГЕРБ няма да подкрепи кмета Георгиев в предстоящите избори. Господин Борисов е
председател на политическа партия ГЕРБ, ръководител на политическа партия ГЕРБ, той има това право, безусловно, съгласно устава на политическа партия ГЕРБ, да казва и да определя такива неща. Абсолютно има такова право. Дали решението е негово лично, дали на изпълнителна комисия, няма значение. Но пак ви казвам, аз не го приемам нито като личен проблем или като някаква лична трагедия. Нещо повече, аз вчера, по собствено желание, след като бях запознат с това негово изказване и с решението му, аз се имам претенция, че съм така дисциплиниран, лоялен и почтен човек, винаги, когато съм имал някакви взаимоотношения с определена организация, политическа или не политическа. Лично аз прех това изказване като най-малкото едно снемане на личното доверие на господин Борисов от този кмет. Личното доверие към Георги Георгиев. Причини, не знам. Мога да ви кажа. Но уважавам решението на председател на политическа партия. Това вчера счетох за необходимо, че сутринта рано още написах едно уведомително писмо в изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ до председател господин Борисов и ги уведомих, че при тази ситуация нормално и почтено е аз да се оттегля от тази организация. Така че съм ги уведомил от вчера, че прекратявам по собствено желание членството си в тази организация. Между другото, късно с нощи разбрах. Някой пак ми каза. Мисля, че председател на Общински съд беше, че е издал решение на изпълнителната комисия и действително уважил моето заявление и прекратил членството. Нещо повече. В моето уведомително писмо съм пожелал здраве и успехи и на председател на политическа партия ГЕРБ господин Борисов, лично и на всички членове от политическа партия ГЕРБ. Всеки по своя път, пътища много. Важното е да избереш верни. В края на кращата аз никога не съм бил кмет на определен политически лидер. Нито през първия мандат, нито през втория мандат, нито през третия си мандат като кмет. Аз не съм бил кмет на виждате на този или този лидер. Аз през първия мандат бях издигнат от ДИБО, движението ДИБО. Бях подкрепен тогава включително и от политически партии, и от други обществени организации. Втория мандат бях издигнат от НДСВ. Бях подкрепен тогава и от ГЕРБ, и от други политически организации, като земеделци и така нататък. През третия мандат бях издигнат от политическа партия ГЕРБ. Но независимо от който и да съм издиган и през първи, втори и третия мандат, винаги съм се изпълнявал много точно, много отговорно, много почтенно задълженията и отношенията към онези, които са заставали за моята кандидатура по време на третия мандат. Така че живот и здраве, като дойде есента, важно сме живи и здрави. Тогава ще вземем окончателното решение, каква ще бъде формата, под която аз ще реша да участвам отново в изборите. Законът дава различни възможности в това отношение. Може да изгледаш, тъй като независим, трябва да изпълниш какво си. Може да издигне друга политическа организация. Може да издигне коалиция. Нека да дойде есента. Живот и здраве. Ще го кажа за пореден път. До есента има да се свършат още десетина сериозни неща, които ние сме обещали на гражданите. И независимо ви казвам, че ето, вие виждате, че съм в болнични, но може би ме забелязвате, че независимо, че съм в болнични, се движи по улиците. Вчера се движих по улица Гурко, тъй като
колегата, който съм го оставил да ме замести и съм му възложил тази задача с заповед, преди да излезе съм му казал: Краси, знаеш, че остава улица Гурко, трябва да се довърши. Даже днес ми се обадиха по телефона и ми казаха, че вече са намерили подходящи плочки. Трябва да се приключи ремонта с около дърветата и тротуарите по улица Булевард България. В селата, на последните събрания, вие знаете, че ни поставиха въпроси, че никоя с улица няма ли да се асфалтира в вилната зона на Скравена, че няма ли да се асфалтират две улици в Новачене, в западния край, че няма ли в Рашко да се направи едно мостово съоръжение над реката, да могат да минават от среща, които живеят горе в една хубава махала с 5-6-7 къщи. Пречиствателните станции в Ралтина и Горко. Така че, независимо, дори че това, че съм в болнични, не спирам, интересувам се какво се случва, нещо повече. Всеки ден си говорим, може би, по най-малко един час по телефона с Краси Андреев или с господин Цанов, така че нещата да не спират. Ето, почивното дело. При няколко дена ми се обажда госпожа Цеца Иванова, секретара, какво става. Майките питат, 3 месеци юни ще си вземат обещаните еднократни помощи. Да, госпожа Иванова, преди няколко дена главният счетоводител ми е докладвал по телефона, че в момента в сметката на общината има около 2 милиона лева, 2 милиона и 50 хиляди, мисля, че няма да разочароваме майките. Така че живота си продължава. Живота и здраве, в края краища. Най-важното е човек да се изпълнява отговорно на нещата. И аз мисля, че до края на това мандат ще ги изпълня. Исторически музей Ботевград отново ще се включи в инициативата Европейска нощ на музеите. Това ще се случи на 16 май, когато със специална програма от 19 часа ще бъде отбелязано това събитие. Началото ще поставят изпълненията на смесен градски хор Стамен Панчев с диригент Татяна Цонкова. От 19:30 часа ще бъде открита гостуваща изложба на музей в Попово с името "От киноцентъра до музейната витрина". По-късно ще бъде открита и втора изложба с името "Духът на природата" в творбите на Христо Дангов. От 20:30 часа ще бъдат прожектирани филми по повод 120 години световно кино, 100 години българско кино и 80 години кино в Ботевград.